Так, а то призрак не можна голові, він вже не та. Знаешь, как мы светят учить? Все нарочно вот такого прикара. Ну, ты всегда видишь, такая лица шуба. И слеза. И в нос. Ами да, погледни го той, може да дише вече, гледай какво смееш. В началото беше с много сериозни скоци. Ди, но острел ще ти ще скочиш. Няма да ми скочи. Куда прави бе бежи? А? Гледай го. Бри го. Обаче е много див, гледай какво става, няма отказване. И сега пак ще скочи. Ако му вземеш кека. Да. Виж, виж само по-малки скоците. Да бе. Как да го снимам чак там? И сега идва с него. Носиш ли бежиш? Хайде. Избори ме.